Мисля, че е невероятна ваша инициатива. Виждате, уважаеми зрители, Петър Илиев, създател на проекта Танцова работилница, който в момента се движи и, как се казва, разтанцува София в момента. Ами точно така, да, в момента върви, даже класовете започнаха в 9 сутринта. Това е шестото издание и първото есенно издание. Танцова работилница съществува вече от 5 години. И за първи път тази година решихме да направим още едно издание. То беше продиктувано от необходимостта на една такава програма. Младите хора от април месец пожелаха да се случва по-често. И ето сега ние правим есенно издание на тази танцова работилница. Случва се в Националното училище за танцово изкуство. И имаме 46 участника. Аз мятам, че това е успех. И преди всичко искам да благодаря на нашите финансови дарители, спонсори, Америка за България, които ни подкрепиха изцяло и от 2 години подкрепят проекта. Аз също съм радостен, че сме част от тяхната програма, тъй като организация поддържат българската култура и изкуство и смятам, че това е много валидно за нас и ние сме част от тази програма. Живко Желязков е при нас също, преподавател по съвременен танц. Какви са тези ателиета, които организирате в театралната, танцовата работилница, която тече в момента? Ами, аз бих могъл да кажа, че това наистина е едно от големите събития в областта на танца като цяло. И се надявам, че с годините все по-често ще се организират събития, които да могат да привличат в танцовите студия млади танцори, ученици и студенти. И съм много радостен, че тази година има деца не само от София, но и от Варна и от Пловдив. И вчера след разговор с тях, след края на workshop-а, ми споделиха, че наистина не им се случва често да могат да се включат и да участват в подобни срещи и да получават информация за това какви са новите тенденции в определеното направление, в танцово направление. В случая аз преподавам съвременен танц. И какви са новите тенденции, да? Ами новите тенденции са нещо, което е безумно важно, е хората, които се занимават с танц, да могат да научават за новите методи, първо и на преподаване, и второ на възможности и за начини на взаимодействие с различните видове изкуство. Така че в едни подобни интензивни workshop-и те излизат много по-информирани и много по-мотивирани да продължават напред. Добре, да обаче в тези ателиета събирате както професионалисти, така и аматьори. Аз, например, ако искам да отида да танцувам, аз съм пълен аматьор. И най-вероятно ще изглеждам доста гротескно до професионалистите. Как бихте ме мотивирали, ако искам да дойда да танцувам с вас? Ами сигурно бихме разделили класовете на различни нива. Обикновено това е нещо, което помага. Нашата танцова работилница се стреми да допринесе, т.е. децата, които участват, са деца, които са танцували, имат някакъв първоначален опит. И всъщност ние им даваме точно това, което Живко каза, нещо по-различно и по-ново, но едно бързо мислене и да са много адаптивни. Те трябва да се адаптират към нови учител. Всичко се случва много бързо и те взимат по три различни стила. Така че то е предизвикателство не само за танцорите, но и за нас, учителите, защото трябва да разбереш, да видиш нивото, да се адаптираш към това ниво, да преподаваш така, че всички да са ангажирани, да имат и да научават нещо от този процес. Той да не минава така само защото трябва да мине. Да. 5 различни стила правите във вашите ателиета. Бродуей джаз, балет стил, ланчарин, характерен танц, съвременен танц, хип-хоп. Точно така. Това аз мятам, че моделът, който ние избрахме е всяка година сменяме по един от стиловете, но тази година и миналата, точно и пролетното издание, точно така, имаме 5 стила, които са застъпени и аз мятам, че те са много важни за един млад професионален артист, танцор, който иска да се развива като такъв. Смятам, че е важно за тях да опитат от всички стилове, защото всеки един стил носи нещо много различно. Те имат много общи неща, но като техника, като изпълнение, като излъчване, те носят и само ги обогатяват и ги правят по-добри изпълнители. Наистина подкрепяте млади танцови артисти. Преди време изпратихте стипендианти на интензивни танцови курсове в известни училища и университети в САЩ. Те сега се връщат, за да покажат какво са научили там. Какво очаквате от това
за връщане от тях? Ами, точно така. Ние всяка година всъщност имаме стипендианти. Тази година имахме 5, които се завърнаха и сега в сряда на 12 септември. Аз даже каня всички от тези, които обичат танца, да дойдат и да послушат какво всъщност ще разкажат нашите стипендианти. Те са части от нашата танцова работилница сега. Те бяха в Pacific Northwest Ballet, една от най-добрите балетни компании в Щатите. Имахме един представител, двама в Балет Чикаго. И ние сме, предполагам, единствената фондация и танцова организация, която подкрепя хип-ап. Изпратихме и Алекс Ейстайл, която пък беше в Лос-Анджелес и учи в Дейби Рейнолдс студио за 4 седмици. Така че те са обратно. Тук са и в сряда имаме една дискусия заедно с всички. Да, между другото, в танцовата работилница ще гостува и звездата от Бродуей, Маркъс Галанте. Какво ще покаже той? Маркъс, това не е мое първото участие. Той не случайно е 4-ти път тук с нас. Той преподава тази година Бродуей джаз. Той е така наречения класически джаз. И също преподава и балет, баланчин стил. Той е минал и през двата стила. Започнал като балетист, така е започнал неговата танцова кариера, след което е решил и продължил кариерата си в Бродуей стил и по-конкретно класическия джаз. Живко, някакъв флашмоб всъщност се задава танцов. Може ли да разкажете повече за това в центъра на София? Какво ще се случи? Да, значи първо и аз искам да използвам възможността да поканя вашите зрители на тази дискусия, която наистина ще бъде много интересна. Тя ще се проведе в новите пространства на There is a Dance Center. Това е мястото, в което предлага една различна програма за обучение. Така че дискусиите ще бъдат там. Танцовата работилница ще приключи с организиране на хепанинги на 2 различни локации в София. Така че се наистина да изненадаме столичани. Какви са тези хепанинги? Да издадем малко и кои ще са тези локации, както казахте? Едната локация е в подлеза пред университета. Да. Там ще направим първото танцово такова събитие, а пък другата е в началото на Борисовата градина. Добре, кога ще се случи това? Това се случва в неделя. Добре, в неделя в 11 часа се събират всички и там ще допитам този флашмоб. Какво планирате за танцовата работилница в бъдеще? Ами ние имаме доста големи амбиции. Надяваме се тя да продължи. Надяваме се танцова работилница да продължи с нови учители, с нови издания за бъдеще, да имаме повече деца. И аз тази година, между другото, искам да кажа, че имам доста български колеги, които участват в танцова работилница и това е нещо, което искаме да направим и за в бъдеще, да привлечем и български колеги, които да участват, както Живко тази година и Александра. Така че амбициите са ни големи, да продължи. Аз ви благодаря, че ни поканихте да говорим за танца като изкуство. И ние ви благодарим, че ни поканихте на този танцов флашмоб, танцово събитие. Ще дойдем, ще се опитаме да се включим, доколкото можем по възможността. Ако се заинтригуваме повече, ще дойдем при вас, за да потанцуваме. Заповядайте. Благодарим ви, а сега вие ще видите един